Не ми се е случило да изпреварвам автобус, а днес ще ми се случи за втори път. И автобусчето го вози някаква баба, а затова го изпреварвам. Не знам, мисля, че е празно, нямам си на идея. Баба ли е, лелка ли е, нямам си на идея, обаче е ела. Страшна шофьорка, няма как да обърна така телефона. После като трябва да ми изпреварва, тя може да е такова. Може да дигна пак телефона да е штракна. Одеве изпреварих баина нагоре, защото тя явно нито надолу, нито нагоре ще да кара. Обаче пък за сметка на това женицата вози рейс. Автобус! Кус-кус. Ева. И си спал за ограниченицето. То е 70. Аз спускам като некой наш, не има значение. Одея ме снима камерата горе след Монблан. Сега ако се намери още некоя камера да ме штракне, ще стане голема красота. Но бабата с автобуса изби рибата. Аз съм виждал лелки да карат, какички да карат, много хубави женици да карат автобуси. Естествено има и грозни, но тук там се намира някоя голяма хубавица, кара автобус или камион, което е абсолютно нетипично, нали? Но тук по Франция явно си е съвсем нормално. Та бабата с автобус се справя много добре. Ево за което.